Днес ще бъде втори епизод на тази Майнкрафт поредица. Нищо, че първия епизод се получи малко по-зле. Чай ти изгасите. Да знаеш. Да, с брат обираш градината. С баба се бере по-бързо. Кой ти каза? Така. Не се бием. Не смути, като се събира по-бързо. Какво мисля, че се взема? Да се поставиш нещо. Не се бъде по-бързо. Какво да правя? Или скирка. Скирката копаеш и ги изваждаш с корените. Ти това знаеш ли го? Ще копаеш скирката и ги изваждаш с корените. Не става. Става. Тук трябва да са репички. Тук трябва да сложиш пички. Репички. Аз тук трябва да сложа пички. После ще се чуваш като качиш клипа. Да, бе. Какво си казал? Кой е глупост? Може нещо да излечем. Чудесно, втория крипър нещо жи. Да пак. Нема го правим, нямам такова. Направи си такова. Значи, че ми даде семена. О, човек. Чудесно. Пълно скрипа е, бе. Да, бе, раждат се от... Аз по тук обрах дървото от градината. Така че... Има градината. Няма градини вече. Освен моите набаре. Кокошка. Ей, путка. Стих. Тая градина е моята. Не е твоя. Моя. Нищо, че преди малко аз дали. Не, ти си имаше твоя, обаче някаква. Гео, по мен ли шоу ли, бе? Да, заради тревата, където държиш. Абе, чуй да трева, бе. Значи заради семената. Тя обича семена. Не, бе. Чакай, бе. Шуна, Чакай, ела тук, бе. Да яде, бе. Гледай към мене. Дай му да яде на този памяр. Памяр. Пева памяр. Как нахално гледа. Гледай. Много е нахална, бе. Даже не иска. Как да видна, бе? Ще взема другите семена, ако трябва. Шиши. Гад шибаната кокошка. Какво та шибана кокошка, бе? Утърпя, бе. Да си имаш храна. Взимай, брат. Сега се покажа. Накрая не знаеш как питнеш, защото умира. Защо умира, човек? Да я нахраниш, ще да не умре. Умирам. Севан. Прозорец. Нема врата. Влизай пред прозорец. Да, не видях вратата. И обирай книгите. И после ще ми дадеш на мен. Не. А мен ме няма в Майнкрафта, защото телефона ми е изчерпан заедно с зарядното. Бас сега седир се щупи. Ти в не обира градини, бе, тъп. Нищо тук има поне крафтинка. Що не с камък, бе? Аз вече целия съм айрон, ти с някакви дървени работи. Нямаш и айрон. Мой сървъра. Имам. Нямаш. Имам. Нямаш, то сървъра е мой. Имам един айрон честплейт. Ти каза, че си целия айрон. Еми? Гледай го, врата ли има, бе? Имам и една айрон честплейт. Тази врата на къде води, бе? Запушалка. Изкопай си тъкмо малко камък, бе, тъп. Нема защо, нема на къде да хода. Ето, къл ще купая. Даш под къщата. Сега ако гръмне още един крипър, ще му каже, бе. Ще му каже... Искам да гръмне. Ще ме кълни, бе.
Да, бе. Така, Искам да имам живея камък с аз. теб. Ако живея с теб, ще Аз дам имам половин камък. честплейт. Аз имам камък. Сега вървим да копаем. Взимай този камък. Ка... 087856778900. Ти сега не искам да го пипам. Така. Така. Ласка. Аз имам. Давай, кога си ги направи? Такива. Ес, под камъка се намира такова дърт. Не, шибан. Ти си шибан. Да, аз съм наибан. Той защото там е много слаб интернет. И почти нищо не се вижда, бе. Ще играем и там. Плочка. Супер, на острови е яко. И чух скелет. Чух скелет, ама не видях къде. А, кол. Много е хубав. Човек на клипа ще видиш. Чувам скелет, ама не виждам къде е. Coca-Colas. Iron. Ако имам. Хотя аз не имам камък, нали? Не купаят дървена, макар и. Камена е. Ако искаш я ловиш. Камена е. Те почти ще се щупи. Аз колко айрон имам?
село ли намери? Село ли намери, човек? Я бе, покажи. Не е село, и се. Едно дърво ми изглежда на път. И отдалеч не ми да искам село. Най-думно плат. Ох, толкова стига, хайде. Умри! Супер! Бел камък и обикновен камък става андезит. Става андезит. Сериозно? Ще направим клип и там. Ще правим един клип. Панчо мама. Така. Аз ще влезна в това. Ако успея. Печки. Да, бе. Така. Айде, преташим напред. Сой търчуч. Да, си имам. Я. Хора, това ще бъде за днешния епизод. Голям прогрес. Айрън намерихме, оправихме горе-долу къщата. Вие не видяхте как я оправих. Сега ще ви покажа къщата. И ако си спомняте в миналия клип, пред къщата само как гръмна крипър. И сега ще видите къде на още едно место е гръмнал крипър. Търди малко, тъкмо когато обирах нещо. Когато обирах фермите, ще видите къде е гръмнал крипър. Само да се нахрана. Епичките ядяха ли се? Да. Едно хабалце. Ще сложиме. Ей, репичките му се готват. Ще направя хлеб. Аз имам 9. Ето тук има едно. Тук има едно. Тук има дупката в миналия епизод. И сега, като гледате, ето тук гръмна. Хоба.
Ако има епизод. Не, в твоя. В моя следващ. Той ще е други. Още една и още мина. Той ще бъде точно днес. Добре, хора, това ще бъде за клипа. Айде, чао!